Добър ден, хора, аз съм Шолекс и днес ще направим едно клипче на Viper Games. И да, тази игра съм я почнал от отдавна, но ми се развали качеството на телефона. Трябваше го смени. И да, някакви си там глупости. Да, тази игра е много готина. Сега ще изпра музиката. В смисъл, в тази игра трябва да удряте колкото се може повече хора и да не умирате. Най-много демидж взима в главата, както и това го пръснахме. Охо! И трябва да гледаме нас да не пръснат тая палка и свърчат този тапак язи. И да, ще ме побият сега. Имам 3000 и нещо звезди. И... да, загубихме. Иначе тази игра просто аз се намерям за забавно. Можете да играете и двама. И да се забавлявате. И да. Може да мамите по някое време. Убил съм двама наведнъж. Не съм забелязал. Да я убих. Гадното е, че има реклами, които са гадни. И хора, аз се радвам, че сте се абонирали за мен. Това за мен е наистина голямо начало. И... благодаря ви. Благодаря на MagnusBG и на другите, че се абонираха за мен. Защото аз без тях съм нищо по принцип. О, дъбъл взимане на ножове, само че какво беше този дъбъл. Някакъв си просто дъбъл. Има една хитринка. Правите примерно и тук така, както и този гей. Ми изтръгна главата. Примерно има една хитринка. Правите ето така. Идвате ето тук. И чакаш те да ги удряте. И седите така, докато не ги убивате. И вижте, те червени гривни на ръцете им са животите им. Ако стане много ярко червено, значи сте на път да умрете. Ако е така като полицай... Как карате се смисъл? Ако са като полицаите... Ей тук бледос... Ох, тейба! 2 срещу 1 и един с мечове. Майка му, тък му го бях взел. На майка ти пут... Да не псувам. Да, Курва ебана, ще ти яла путката майна. Цензурирай, ще го цензурирам. Я направих колело. Ракълбо. Да. И печеля Торонто. Уо! Да, 3 нинджи пич. Да, 3 нинджи. Следващото ниво. С колко нинджи ще бъде? С 8 ли? Хора, и понякога е нечестно. Ама понякога е супер честно, когато печелите. Yes. Сега ще гледам да се пазя много. И да. Сега, хора, ще се опитам още 2 пъти да проиграя шанса си. И винаги започвам така. Не, защо го изтърва? Вземи го. Я! Ох, убиват ма. И то яката, и то двамата панари с мечове. Умри бе, джихадист. Умри бе, тейба.
Не можах да го взема. Yes! Поне му съборих той. О! И малко е сложно, защото трябва тялото следва главата. Yes, чупих го! Щупих го тос. То се идва като бай Коло. Ебание! Тиба! То с бас нинджата, бе. Въй! Добре, имаме последен шанс, хора, и спирам видеото. Значи, вървим надолу. Вървим надолу и да. Аз ще играя пак на Наруто. Yes! И ме прасна по главата. Ако ви праснат по главата, почват да ви падат оръжията. Аз гледам да не ме праскат по главата. Гадното е, че когато е на забавен кадър е гадничко. И да, това беше от мен, хора. И